Здравейте, здравейте от Арекипа. Изчаквам да видя дали ще има връзка. Изчаквам да видя дали някой ще се включи, докато си напасвам микрофона. Така, надявам се да ме чувате, да ме виждате. Последния лайф беше проблемен, тъй като се намирах по средата на езерото Титикака. И как може да си представите, по средата на едно езеро, като се намира на 3900 почти метра надморска височина, шансът да имаш интернет връзка е много малък. Но сега се намирам в Арекипа от вчера. Арекипа е втория по важност град в Перу, икономическа важност, изобщо като отношение с съседните държави. Арекипа има голямо производство на най-различни неща и имат голям експорт. Градът е в сравнение с всички останали градове изключително чист, за сега много спокойни се вижда. Днес слънцето грее, тук сме на само 2500 метра надморска височина или 2400, за да не ви излъжа там някъде. Чувстваме се много по-добре, защото самите организми възприемат тази надморска височина много по-лесно, отколкото през предишните две седмици. Наистина беше така, гуми с думата на български, но беше много крайно изживяване на определени моменти. С 4000-5000 метра надморска височина, цялото тяло и телата се чувства по различен начин, човек уморен, не можеш да дишаш, не си като на себе си. Но в момента тук в Арекипа се чувстваме много добре, много по-топло, отколкото в Куско и в Титикака и къде бяхме през последните две седмици на Rainbow Mountain, на планината Дага и много други планински райони. Така, градчето Арекипа, градчето, той е голям град, в него живеят някъде около 1 милион и 100 хиляди, 200 хиляди души, както вече споменах, е втория по важност в Перу и е бил доста дълго време столица и самите перуанци така казват, че това е легалната столица всъщност на Перу, а не Лима, тъй като Лима официално не е била обявена като за столица, ами последната официално обявена столица всъщност е била Арекипа. Зад мен се намира църквата Свети Августин, която е малка църквичка, намираща се до самия главен площад в Арекипа. В момента има литургия и понеже знам, че литургиите и църквите са ви интересни, не толкова за мен, колкото за много от последователите, ще вляза за малко с телефона в църквата, за да ви покажа как изглежда една перуанска католическа църква. Ще се радвам, ако споделите това видео, за да достигнем до повече пътешественици. Много съм благодарна на всички, които го правят през цялото време. Надявам се, че има хубава връзка. Надявам се, че е нормално време в Европа, в което още не сте заспали. Не, още не сте заспали. Пред нас е 10 часа сутринта. Сега ще обърна камерата. В църквата няма да говоря. Надявам се да няма проблеми с телефона. Надявам се и да видите нещо, тъй като в самата църква е доста по-тъмно. Сега това е малката църквичка на Свети Августин. Предполагам, че след като повикуля малко из самия център, ще вляза в има един манастир да го разгледам. Манастирът на Света Кателина. Сега влизам в църквата и за няколко минутки няма да казвам абсолютно нищо, тъй като в църквата не се говори. След малко. ¿Qué dificultad hay para que yo sea bautizado? Felipe le contestó, si cree de todo corazón, se puede. Respondió el etíope, creo que Jesús es el Hijo de Dios. Mandó parar la carroza, bajaron los dos hasta el agua y Felipe le bautizó. Cuando salieron del agua, el Espíritu del Señor arrebató a Felipe. Etíope no volvió a verlo y siguió su viaje lleno de vida. Felipe se encontró en la ciudad de Sodoma y evangelizaba de pueblo en pueblo hasta que llegó a Cesarea. Palabra de Dios. Al salvo respondemos todos, aclama al Señor y a la tierra. Bendiga los pueblos a nuestro Dios,
Излязох от църквата, защото вътре ми е много задушно с маска да седя. Сега ще ви разходя из главния площад и ще ви разкажа малко за последните дни, които прекарахме в Перу, обикаляйки в най-различни места из Перу. Малка църквичка, хубава. Така, сега да ви разкажа къде съм си прибрала маската. Надявам се и тук да няма проблем за чужденци да ходят без маска по улиците. Ако ми направят проблем, ще си я сложа. Какво да ви разкажа? Последните дни бяха доста интензивни. Намирахме се на много голяма надморска височина. Бяхме в планински регион. Последните дни бяхме в езерото Титикака. Там много ни хареса, освен града Пуно. Града Пуно е основният град на езерото Титикака от перуанската страна. И е доста мръсен, доста шумен, доста безинтересен град. Но самото езеро и региона на Титикака, естествено, са много красиви и интересни. Посетихме едно много хубаво място, за което ще ви споделя през следващите дни, седмица, не знам, ще видя, когато имаме време. И това е едно свещено място на инките. Сега ще ви разказвам, но ще обърна камерата да ви показвам улиците. Посетихме едно известно, неизвестно ми свещено място на инките, където те са смятали, както все още тамощото население на Титикака смята, че тази порта, т.е. той е един голям камък, който е издълбан, като все едно има врата, порта към някакъв друг свят и те смятат, че това е била връзката с друга дименсионалност, с друго измерение. И до ден днешът ходят там да се молят и да правят различни ритуали с цел да се свържат с, техните си богове. Те са изцяло католици перуанците, но слава Богу са си оставили от предишните религии и вярвания доста голяма доза. И така комбинират католицизма с България, се казва езичество. Аз тази дума ня харесвам, тъй като всяка една религия си е религия. И защо християнството да е повече от вярването в природни богове, и в естествените богове преди да дойде християнството. Според мен всяка една религия си заслужава уважението и
това, че стара религия и че вече някакси, как да го кажа, позабравена, това не означава, че е езичество. Аз се радвам, когато виждам нещо интересно, нещо по-различно от католицизма. А в района на Титикака хората все още си вярват на старите богове. Много грасиас. Сега, тук са разлика от Куско. Куско е най-туристическия град в Перу. Тук те оставят на мира продавачите, повече отколкото те оставят в Куско. Никой не ти се бута и никой не ти продава по такъв агресивен начин, както е в Куско, разни джунджурии. Това е основната плаца. Това има основната катедрала в Арекипа. За жало слънцето сети точно зад катедралата и предполагам, че виждате само една единствена тъмна сграда. Ще направя една обиколка точно на самата плаца. Естествено, построено е по испански стил, с испанска архитектура. Пизаро, който всъщност е човекът виновен за завладяването на Перу от испанците. Пизаро основава Арекипа през 16 век с няколко от неговите човека, с няколко от неговите хора. Секунда. Пре тук продават нещо, но остави жената. Та Пизаро успява да завладее Перу само с 196 човека, благодарение на техните стоманени брони и няколкото коня, които са довели със себе си от Испания. Човек в днешно време не може да повярва как с 196 човека и няколко коня можеш да завладееш една огромна държава и империя на инките. Но испанците успяват. Успяват с много лъжи, рязане на глави и подобни тактики да завладеят огромната империя на инките, която по това време, през 16 век, се е простирала от Еквадор до Чили и Аржентина. Така, Пизаро е основател на Арекипа. Надявам се да се вижда хубаво. Надявам се и да се чува. Арекипа е заобиколена от три вулкана. Сега да видя дали ще се сетя за имената им. Най-важен за тях е Мисти. Вулканът Мисти е 5900 и нещо метра над морска височина, почти 6000. Това е и единственият от тези три вулкана, които са все още... Тоест, това е единствено от тези три вулкана около Арекипа, който е активен. За последно е изригнал през 1985 година. А останалите два, които са Пичу Пичу, и забравих името на трети много странно име, те са, тоест вече не са активни вулкани, но един от тях е над 6000 метра над морска височина. 6000. Което е много интересно, те са покрити с сняг през цялата година. Не знам от тук дали ще имам някаква визия към тези вулкани. Предполагам, че не, защото сградите са така доста високи и няма да успея да ви ги покажа, но ще направя снимки. А пък вчера, докато пътувахме, видяхме един вулкан да изригва. Аз ми си мисля, че може би си внушавам, че е вулкан, след Гватемала особено, все вулкани ми се привиждат. Но след това влязох в интернет, има една страница, която има една апликация, която съм си свалила на телефона, тъй като пътуваме доста из държави, които са с вулкани. И вулканичната активност, както и земетресенията, ни интересуват. Понякога не си е шега работа. И влязох да видя дали пък наистина сме видяли изригваш вулкан така в далечината. Отново забравих името, но да, това е единственият активен вулкан в момента в Перу, който от известно време, няколко години сам изригва, но не е опасен. В смисъл, в момента не е опасен. Само 4 от 5 от степента за... как да го кажа, за степента за изригване в момента е регистриран. Но да, наистина сме го видяли в далечината как пуши. Ето ги отзад планините. Ето ги планините, които ви казах, че са 6000 метра този връх.
е 6000 метра. Или е Пичо Пичо, или е другия, на който съм забравила името, но това е неактивен вулкан, един от трите на Арекипа. Това горе са заведения, долу има и други сгради, в които продават разни екскурзии и подобни неща. По принцип тези заведения горе са много скъпи. В сравнение с нормалните цени в магазинчетата в Перу. Ако имате въпроси, може да ми ги задавате, аз ще гледам да отговарям, ако има подобни, ако има някакви въпроси. Здравейте на всички! Гледам само дали има въпроси и ще ви покажа цветята в градините. В Арекипа има много рози, което ме изненадва. До сега в Перу не видяхме кой знае колко много рози, колкото тук в самата Арекипа. Добре, няма въпроси за сега. Ето там има много красиви рози. Предполагам, че на местата, които бяхме до сега, ние бяхме вече на много места в Перу, в южната част на Перу. И това е интересното на Перу, че човек кара с кола може би 1-2-3 часа и пристига на място, където температурите са абсолютно различни, самата растителност е различна, всичко изглежда различно, както и хората говорят и друг диалект. Така че за много малко време, за 2-3 седмици, можете да смените няколко климатични зони. От пустиня до шарена планина, планински гледки, алпаки, каквото се сетите. Мисля, на каквото се сетите. Какво ли вече не видяхме. Планът ни за Перу от тук на там е... Тук ще бъдем в Арекипа за 3 дни. Утре ще посетим Колка каньона, който е втория по големина, не по големина, ами втори най-дълбок каньон в света, след каньонът в Непал. Аз смятах, че The Grand Canyon в Америка е един от най-големите, но също се отказа, т.е. един от най-дълбоките, но се оказа всъщност, че само на пето място. Така че каньонът Колка е утре в нашето разписание, като в най-дълбокото място в Колка, доколкото вчера прочетох, разликата с върховете и най-дълбокото място е около 3700 метра. Можете да си представите колко дълбок каньон е този. Но да, тук в Арекипа има много хубава комбинация между архитектура, палми. До сега не сме виждали много палми, тъй като си падаше доста хладно. Нямаше палми, но както виждате, това е една голяма палма, не мога да го направя с гимбала. Ето е палмата. И под палмата има рози. Красиви рози. Жълти, червени, розови. Дали сме посетили Мадрид? Не, не сме. Ние сме в Перу, не сме в Испания. Симеон Сакско-Бургоцки... как да го кажа? Не е от хората, които ме вълнуват. Истински. Да не се обичат неговите фенове, но този човек много не ме интересува. Сега... Вчера бяхме тук по заля слънце и светлината беше много по-красива. Много по-хубаво се виждаха самите сгради и може би ще дойда днес, за да направя снимки по заля слънце, защото в момента е прекалено светло. Няма високо строителство, да, тук е сеизмична зона, разбира се, когато се намираш по средата на вулкани, т.е. в близост до вулкани, все пак сме на този The Ring of Fire, или как е на български, огнения пръстен, има доста земетресения, не знам дали са толкова чести, колкото примерно са в Япония, да кажем, до сега не сме усетили земетресения, но е сеизмична зоната, да. Няма високи сгради. Максимум на 2 етажа, 3 етажа. Макар, че видяхме в покрайнините на Арекипа и ново строителство на такива на нормални блокчета, на по 5-6 етажа. Това е новото строителство. На старото строителство са максимум 2 етажа. Добре, сега се. Защо носят маски на открито? Защото това са правилата, да носят маски на открито. На чужденците не им правят проблеми, защото знаят, че чужденците имат проблем с дишането в Перу.
макар че тук не е чак толкова високо, 2500, но не правят проблем на чужденците, слава Богу. Сега. Първо трябва да зачитаме нашата история. Аз нашата история зачитам, но Сакскобургготски не е човек, който някакси в моето съзнание е важна част от историята. Човек е важен да знае повече истории, не само собствената, за да може да прави аналогии и да може да сравнява определени събития и различни развития в различни времена, столетия. И са хубаво да знаеш собствената си история и да уважаваш, но хубаво да бъдеш и критичен към собствената си история и да не приемеш всичко за даденост. Поне това е моето мнение. Всички сме... Секунда. Всички сме жители на тази земя и където и да се намираме, трябва да уважаваме тамошната история, да познаваме собствената, разбира се. Но е интересно да знаем общата история, не само собствената. Без аналогии, без критично поглеждане. Не знам. Поне това е моето виждане, малко по-глобално. Стандарта на живота в Перу е различен. Разликата между богати и бедни е много голяма. В градовете има доста богати хора, но има и много бедни хора. Забелязва се по улиците. Как да го кажа? В сравнение с нашия стандарта на Европа за цени, в Перу е доста по-ефтино, но е по-ефтино за европейците. За самите си перуанци не е по-ефтино. Доколкото разбрахме, общо взето заплатите за стандартни професии, като какво имам предвид по стандартна професия. Примерно инженер, лекар и подобни, адвокат, че заплащанията, понеже се запознахме с много хора, които са си от тук, от Куско, и те ни обясниха за всичките тези неща, същите въпроси ние ги задавахме. И като ни ги разказваха за колко взимат на месец, общо взето заплатите са като в България. Това е моето, така, как да го кажа, сравнявайки това, което ни казаха в Солес, с перуанските цени, с перуанската заплата, общо взето едно към едно като в България. Бих казала, че и цените по заведенията са сходни с тези в България. Дали има такъв пазар като в Гватемала? Не са чак толкова хубави пазарите тук в Перу. От гледна точка на плодове и зеленчуци имат много, но не са чак толкова цветни, колкото са в Гватемала. В Гватемала пазарите изключително много ми харесаха и ги намерих. Поне за мен бяха нещо много специално и затова направих и лайв. Hello. Тук също са интересни, но не чак толкова интересни. В планинските райони внасят, естествено, имат внос на плодове и зеленчуци, тъй като няма как да произвеждат банани на 5000 метра над морска височина. В Гватемала всичко си беше гватемалско производство и това го правеше специално. Дали има олио? Да, олио. Вече ви бях казала колко струва това олио. Някъде около 3 лева и 54, нещо такова беше. 1 литър олио. 1 литър бензин, ако ще питате и за бензина, тъй като и това е интересно. И около 2 лева. Тук се зареждат на галони, цената винаги е на галон, което е около 4 литра и половина. Ви дали има други въпроси? Дали знаят за Украина? Знаят, но не ги интересува кое знае колко много, защото все пак Украина за тях е на другия край на света. Когато в Боливия или в Перу или в Еквадор се случва нещо, война или каквото и да било, и България никой не се интересува за това. Не ли така? Да бъдем честни. Да бъдем честни. Ние не се интересуваме какво се случва по света. Така че те знаят, че има война, но къде е Украина и какво точно се случва, никой не знае. Тоест никой не се интересува кой знае колко много. Но да, в Перу има доста протести в цялата държава. Сега ще ви покажа малко и от
уличката за пазаруване, която идва точно след площада. Това ще да ви кажа, че в момента в Перу има много протести заради дигането на цените, но тези цени се вдигат, както навсякъде по света, най-вече заради пандемията, поне това е извинението. Все още не е дошло извинението, че заради войната в Украина с Русия. Но може би това ще го използват в някой ден, в скоро време, като извинение. Защото в Гватемала, си го използваха като извинение, че войната в Украина е виновна за дигането на цените на бензина и газта. Като няма как да бъде, тъй като те са много далече от внос на бензин и газ от Русия или каквото и да било. Но да, знаете ги политиците. Винаги можеш да направиш интерпретация за определени събития в държавата. България, ами как да реагират? Предполагам, че повечето за повечето са чували за България благодарение на Стоичков. Интересно ми е какво ще се случи с новите поколения, когато вече никой не е чувал за Стоичков, дали ще са чували за България. Но да, старите поколения знаят България заради Стоичков. Австрия знаят заради планините Red Bull и Шварценегер. Това е поне, което разбираме. И за тяхната реакция. Не знаят много, нито за България, нито за Австрия. Но по-знаят къде е България и какво е България от сравнение с Гватемала. В Гватемала често ме гледаха много странно, като казва България. Често разбираха Боливия. И ме гледаха още по-странно, тъй като виждаха, че съм абсолютно различен от хората, които живеят в Боливия. Няма нито на облаче, да. Небето е много чисто, времето е топло, през нощта е хладно, но през деня е много топло. Ние сме в сухия сезон, което означава, че в момента е есен, скоро ще стане зима. Има и много бедни в Перу. Тук гледам един коментар, мисля, че са доста бедни. Има много бедни хора в Перу, но в градовете стандартът не е много нисък. Улиците са много по... Основните улици, магистрали са много по-хубави от в България, ако това е някакъв сигнал за добра економика и за добро развит, и за добра развита държава. Не знам, за мен винаги магистралите са нещо много важно. Как изглеждат, и за мен това е символ на за това дали една държава е в правилната посока на развитие. Защото без инфраструктура няма и силна държава. Навсякъде знаят за Стоичко в цяла Централна Америка. Аз в момента коментирам вашите коментари, затова така прескачам от една тема на друга. Навсякъде в Централна Америка и в Южна Америка знаят за Стоичков. И ако нищо друго не знаят за България, просто казвате Стоичков. Горе-долу се ориентират. Санта Катерина ще я посетя точно след тази разходка. Това е една от банките, които те имат тук в Арекипа, с много интересна архитектура отпред. Просеци по улиците няма. Има бедни хора, които продават всякакви неща, но само да просят, такова нещо няма. Примерно най-бедните хора, които се опитват да изкарат някой друг лев, някой друг сол, продават дребни неща като дъвки, нещо сладко, бомбони, глизалки. По такъв начин си изкарват парите, но изцяло просяци няма. Всеки се опитва да изкара по честен начин парите си, чрез някакъв вид работа. Планината Дъга е вече зад нас, ние вече бяхме там. Ще има много скоро снимки и видеа. Това беше за мен най-трудното място в Перу, от гледна точка на как ми реагира тялото на надморска височина.
Първия половин час беше много, много труден. Наистина много труден. Ето отговора на въпроса дали има просещи хора. Всеки се опитва да прави музика и да продава нещо малко, но не е само просене. Не е само просене. А помежду другото, никога до сега не съм виждала полицаи на инвалидна количка, но в Перу има полицаи на инвалидна количка, защото това са хора, които не искат, мисля, перуанците не искат да ги изключат от тяхната социална система и от тяхното ежедневие. Затова на такива хора, които са с проблеми, телесни проблеми, им дават работно място, както тук що видяхте, на пешеходна алея, където няма проблем да се грижат за сигурността на гражданите, въпреки че не са от най-мобилните полицаи. Перу е доста социална държава и дава шанс на различните видове хора, без значение това дали имаш проблем, някакъв проблем, телесен или какъвто и да било. Перу са либерални към много неща. Насякъде виждаме знамената с дъга, приветстват хора с различна сексуалност. И ако някой иска да се интересува дали има проблем за пътуване на хомосексуални до Перу, няма никакъв проблем. Държавата е изключително отворена и е добре настроена към абсолютно всички хора. Това не е навсякъде по света е така. Арекипа е много чиста. Арекипа е изключително чисто в сравнение с предишния град Пуно. Пуно беше мръсен, шумен, доста неприятен за мен град. Арекипа е чиста, спокойна, не чак толкова шумна. И сградите имат фасади, което за Перу не е стандарт. Сградите в Перу общо взето нямат фасади. И ако една сграда има фасада, означава, че в нея живее богато семейство или някоя компания, която има пари да си го позволи. Има много аптеки, като тази. Всеки магазин е надул музика до край. Латино музика. Да, улиците тук в Арекипа са много чисти, но не на така. Арекипа, наистина, видях един коментар, че Арекипа е един от най-приятните им градове. Това е така. Потвърждавам всичко, което посетихме до сега. Арекипа е много спокоен и приятен град. Спокоен и приятен град за разходки. Не всички са такива. Ние пътуваме с кола, който ни позволява да виждаме много повече, отколкото ако бяхме пътували изцяло с някакъв друг транспорт. И посетихме изключително много грачета, селца и всякакви, каквото може да си представите. Всеки ден сме още заето с колата някъде. Но толкова спокоен и чист някакси град, колкото е Арекипа, до сега май не сме видяли. Куско беше много интересен. Куско беше с много хубав стар град. Но излезеш ли малко извън стария град, започва да става така по-мръсничко и по-нелицеприятно. Става стандартно за Перу. За сега в Арекипа наистина сме приятно изненадани от чистотата.
И от това, че сградите имат фасади. Такива неща правят впечатление, когато човек е за по-дълго време в Перу. Сега малко информация за като Перу като цяло. Перу е огромна държава. И ако не си оставяте време за различните дестинации в самата държава, не знам, човек може да бъде много скапан, защото пътят между да речем, Куско и Лима са изключително много часове. И ако не си оставиш време да погледнеш нещо между тях, ще бъдеш изцяло единствено седяш в автобус или в някакъв транспорт. Есенцията за това, което искам да кажа, е, че човек е добре да си остави време за Перу. По повечко време на едно място, защото има какво да се види. А пък и аклиматизацията в планинските региони си изисква време. И ако имаш само 2-3 дни за Куско, единия ден ще си отиде в опит за дишане. Не е за подценяване. Титикака е много сложен регион. Освен, че въздухът е много разреден, през деня е изключително горещо, през нощта е изключително студено. И тези неща играят огромна роля върху това как човек се чувства. А не се ли чувстваш добре? Няма и да... Не знам, няма да можеш да се израдваш толкова много на определеното място. Боже, колко много както си. Аз обожавам както си и сукоменти, не знам как се казват. Ето тези малките видове растеница. Много обичам такива растеница. Даже ги предпочитам пред цветята, тъй като са много по-лесни за гледане. Сукуленти, как се казват сукуленти на български? Обожавам сукуленти. Ето тези са толкова красиви. С маски се навън, защото такива са правилата в Перу. Да носиш маска навън. Тук си ги носят и доброволно, някои са с по две маски. Сукуленти. Ми добре, значи съм си го казала правилно. Няма българска дума за сукуленти явно. Да, аз мога да остана един час, след това ще дойда да снимам. Сега имат и производство, голямо производство на мед, пчелен мед. Има много пчели в Перу, което ме изненада. В Азия никъде не сме виждали пчели, такива каквито ние си ги знаем. Тук пчелите изглеждат малко по-различно от нашите пчели в Европа, но са си пчели. И те произвеждат изключително много мед и медът им е вкусен. Не е като китайски изкуствен мед, създаден синтетично. Конфитюрчета имат много. Бяхме в един регион, точно на The Rainbow Mountain или планината Дага, където са се специализирали в производството на ягоди и оттам идват повечето мармалади и сиропи от ягоди в Перу. Аля! Сега това нямам представа какво е. Някакви пластмасови украшения. Май са магнити за ходилника, доколкото виждам. Опен здесь. Ето още сукуленчета. И много малки кактусчета. Ето ги техните сладки неща, направени главно от различни видове ядки. И фъстъци, и всичко, което можете да си представите. Много са им вкусни точно ето тези видове сладки. С мед и с най-различни корнфлейкс, вкусове,
ядки. Сега ще се опитам да пресека и да отида до другата страна на пазарчето. Сега след тази кола. Така. Ето още от тези видове сладки. Тук едат много сладки неща. Така и изглеждат, помежду другото. Храната в Перу е много вкусна и порциите са огромни. Оля! На кремита и наранха. Сега за закуска Петър пробва ликьор от портокал. Арекипа. Арекипа? Окей, хромаки, окей. Това е ликьор направен в арекипа. Он, това скут? Си. Паскут? Петър е много зает. Каза, че е вкусна. Грасиас. Can I try? Ето са кремас. Фреска? Добре, сега Петър издейства за мен. Ликьор от ягода. О, много вкусен. Зюс. Много сладък и много вкусен. Bueno, very good. Много езици. Се пообърка човек. Така. Mucho gracias. Това са им ликьорите, направени в арекипа. Току-що пробвах от ягода. Много вкусен. Но в 10:30 май не е добре. А вече 11 часа добре. Време е за ликьор. Петър остана да се пазари. Предполагам, че ще купи някой друг ликьор. Това с купуването за спомен е голям проблем. Аз го имах същите, като си купувах малки джунджурики, но тъй като съм минималист и си купувам неща само, които ми трябват, наистина трябват, а в момента пътуваме за дълго време и няма къде да ги оставям нещата, в смисъл не се прибираме, че няма къде да ги върна тези неща. Това ни помага финансово, защото не купуваме джунджури, които не ни трябват. Примерно, купих си вече няколко гривнички, тениска и подобни неща. Но когато си купя една тениска, оставям една тениска някъде, защото няма как да носи повече неща, отколкото ми побира раницата. И така съм от известно време насам, 2-3 години насам, и човек се научава да не купува всичко. Което наистина е добре. От гледна точка на финанси, за финанси, от гледна точка пък наистина на консумация, тъй като всеки от нас знае, често купуваш неща, които не ти трябват и след това попадат просто на бокулка или ги трупаш в някое шкафче. Наистина няма смисъл. Давам си най-вече парите за хапване, за пиване, за пробване на различни неща, деликатеси, за неща, които ми трябват и нещо, което наистина ще ми остане за спомен. В момента съм с една много хубава тениска, произведена в Перу. Не беше евтина. Беше 5 пъти по-скъп, отколкото ги продават китайските тениски по щандовете. Но пък тениската е направена в Перу от такава местна фирма в Куско. И тази тениска със сигурност знам, че няма да я изхвърля. Защото много ми харесва и качеството е много хубаво. Да, чича морада е много хубава напитка. Газиране е. Безалкохолна. И е много вкусна. На мен поне много ми хареса. Пуловери. Сега тук идва джунджури. А този сок го продават главно в такива заведеница си, техни си заведения. Имат много различни видове бижута. Главно бижутата по тези щандове са сребърни, тъй като Перу, не знам дали е номер едно за износ, но е една от главните водещи държави за износ и изобщо за производство с сребро, тъй като имат много различни, губи ми се думата. Произвеждат, планините са им пълни с сребро, естествено и с злато. Залези? Не е думата залез, съжалявам. Не съм говорила на български от доста време насам и ми се губи думите.
но имат голямо производство на и износ на сребро. Може би номер едно в света. Келетинита. Кафе, капучино. Находище, това е думата, точно така. В Перу има много големи находища на сребро, злато и всякакви минерали. Ето една баба индианка на телефон. Много обичам, когато видя някоя жена с традиционни дрехи, с огромните им плитки, говорещи по телефон. Комбинацията е много интересна. Перуански кукли Барби с шапки от Куско и с оплетен бански. Такова не бях виждала до сега. Продават месо на пазар, но това е пазар, който е главно с ръчно направени стоки и на него не се продават хранителни стоки. Има си отделен пазар, на който ще видите със сигурност месо, сирене и всичко останало, както го бяхте видяли в Гватемала, на щандовете. Тук може да си купи човек, доколкото виждам, най-различни видове подправки. Чай и кой знае какво, нищо не разбирам, но са подправки и мирише интересно. Аля! Ето така продават сладки неща, но не просят. Няма просещи. Така, джунджурики. Това е пазара за джунджурики, за мед и за ръчно произведени неща. А това е вино. В една от вилите, където бяхме отседнали за няколко, за две вечери, не помня вече, в Писко. Бяхме единствено и само с перуанци и си говорихме с Google Translator. И това бяха перуанци, като пиеха най-различни неща. И са много видове алкохоли. И те ни обясниха, че виното в Перу не им харесва. Това, що го казват самите перуанци, може и да е вярно, но сега не съм пробвала перуанско вино. Те казаха, че перуанското вино не им харесва и затова пият аржентинско. Казаха, че чилийското вино също е много хубаво, но тъй като не обичат тази държава, не си купуват никога вино от Чили. Така, а това е място, пункт, на който идват хората, за да се вакцинират. По-голямата част от населението в Перу е вакцинирано, даже с 3 ваксини. Затова и държавата е отворена изцяло за туризъм. Доколкото разбрахме, тук са били затворили за 5-6 месеца. След започването на пандемията. И започват да отварят бавно-бавно, защото в момента, както вече споменах, по-голямата част от населението е вакцинирано. Така. Не знам къде е помежду другото пазара в Аракипа с хранителни стоки. Още не съм го открила. Вчера след обяд дойдохме. Затова все още не съм добре запозната с този град. Но предполагам, че не е далеч от центъра. И така. Предполагам, че ще преключа разходката тук. В момента отивам към манастирът Света Каталина. Каталина? Виж, че скаже Каталина. Който е, може би, най-интересният манастир и църква в Арекипа. Реално започва да става много топло. Ще си сваля якето, което за мен е много специално. Сванем си якето само като е на 25 градуса. Тъй като съм много зиморничева. Отиваме до манастира и след това ще видим какво ще правим днес. Утре сме в Колка каньон, точно така. Едва ли ще има връзка, едва ли ще има включване оттам, защото ще бъде на много високо. Но импровизираме. Утре, ако имаме късмет, вечерта, ще се срещнем с Силвето и Евлоги от виртуални пътешествия, точно в Арекипа. Днес си писахме, защото знам, че те каснаха преди 2 дни, преди 2 вечери и веднага обменихме информация те къде са ние, къде сме, за да видим дали ще имаме късмета да се срещнем, защото Перу е огромно. И ако се засечем на едно място, ще е огромен късмет. Доколкото разбрах, доколкото Силвето ми каза, утре ще бъдат в Арекипа, което означава, че вечерта сигурно ще се видим и ще пием бира с българска група.
което много се радвам да видя отново силуето и е влоги. И не знам, ако се видим, може да се включим на живо. Но това ще бъде през нощта в България, така че едва ли ще има смисъл. Но да, това от нас. Аз продължавам да се разхождам, махам якето и най-накрая започвам да се радвам на хубавото време, тъй като в планините си беше доста хладно. И така, поздрави от мен, поздрави от екипа и до много скоро!